Popolina. Popolina Vox. Vox. Popolina Vox. Базата вика агент Пополина. Пополина, тук ли си? Агент Пополина, слуша. Изпратена си на тайна мисия. Народът иска да разбере как се чувстват героите на господари на ефира, докато си гледат гафовете. Трябва да разбереш и кой е глава таят на гафовете. За подозрените са в таен списък в десният ти джоб. О, тук ли съм го оставила? Има съобщение, ще се самоунищожи след 5, 4, 3, 2. И как се чувствате вие, като се гледате в господари на ефира, като наши герои? Ние сме главни герои при това, как не се чувстваме много добре и обещаваме качествен материал още 11 години. Даже може да ни вземете за водещи и нас. Сте като ко-водещи, между другото, искам да ви кажа, че толкова често присъствате, разбира се. Виждаме, виждаме. Имате ли си любими автогафове? Помня една сутрин, добре се бях наспал, не знам каква е причината, но колкото пъти си отворих остатък... Петък, 3 октомври, 3 минути преди 7. Не е петък. Иска ти се да е петък, четвъртък е. Точно така. 3 октомври, четвъртък. И е ноември. Е, не, отначало. Четвъртък, 3 ноември, 2011 минута, 6:58. Този белек, например, да не е от... Чехала на Ани. Сте ми това легенди за мен, които се разказват. Толкова съм кротка, хрисима, добра. И аз като влизах, ти го налагаше, не знам. Вашето усещане, като се гледате в господари на ефира, какво е? Величествено е. Кой ти е любимия авторски гаф? Светски репортер говори за Наоми Кембъл нещо и аз виждам една побеляла глава къдрева до Наоми Кембъл и казвам, а това майка или е? Той казва, не, това е Нелсън Мандела. Е, имало и по-горчиви спомени. Аз имам един автогаф, който е вече емблематичен за вашето предаване. Толкова от вестник сега. О, насичката. Малката масичка са ми я взели. И кога това? Така се почва, малка масичка се взима, после стола и накрая победа на здравите сили. И сега имате ли си малка масичка? Си огромна маса, за всеки случай, защото то човек знае ли. Кой според вас заслужава титлата господар на ефира? Аз. Малко е така егоистично подхожда днес. Очевидно ми я гледаш на това. Баретите ме дебнат, защото съм с барета. 11 години господари на ефир, имаме рожден ден. Макар много често да съм ваш герой и да не пестите... И хумор, и сарказъм, и ирония много често. И аз се забавлявам. Това са случаите, в които съм се смяла наискра. Наистина. Особено предишните ни спорове с Борисов ги правихте страхотно. Що ме излезете отвън да се разберем като мъже и да започнем да работим вече сериозно? Атмосферата вътре в залата е като терариум, зоологическа градина. Когато се чуват звуци от залата... Така че продължавайте по същия начин. Сте така свежи, още 5-6 пъти по 11. Не си... Преди всичко да ушиете знамето на българската журналистика и да избродирате герба във вид на златен скункс. Какво че бели лястовици, това си го пожелавам на всички нас. И да забавлявате публиката. Много благодаря. Много поздрави на господин Миков. Ще му предам. Той е изключителен, впрочем. Значи, пъргава си кът пантера, мога ли те целуним, коеш? Горчиво! А вие на кого бихте дала златен скунг, с кои имате тая възможност? Аз съм човек егоист и всякакви подобни отличия бих давал на себе си. Аз си го заслужавам по един повод. Защо? Пуших на забранено място. Ау! Се извинявам и съжалявам, извинявам се и на зрителите. Сега вече не. На това място забраненото не палите цигара. Не съм сигурна. Един ден да взема скунг. Не те разбрах. Кунгса. Е много сложно животно излезе. Защото е миризливо. Кой ви е любимия герой в нашия ефир? Волен Сидоров. Това пясък от Варадеро ли е? Калинка 6. Чуваш ли ме, Калинка 6? Е, та техника. Да пиете тогава едно за наше здраве. Се с удоволствие. Агент Популина до базата. Докладвай. Всички улики водят до Волен Сидоров. Но последния отказва да се яви на разпит. Да следвам ли протокола? Не, свикай си. Имаме рожден ден. Пада ли сто календара? Вокс. Популин Вокс.